трябва, още сме в първия лови. Може би ще се проклинам, важната единствено си ти, сенатор. Как размазвате? Едон си я пъдъл. Наполеон сенатор и сно пъдъл. Хайде донеси ми гъби. Маци пис, маци пис, пил, спис. Маци пис, маци пил, спис. Just bounce to the next room. Bedroom. Есобитан тавър. Господин Делай, вие сте нищожество. Отново хванат лева в издънка гръмка. Спасете си объркването единственото за любовницата ви. Годинката осъмна по петна, две сотачки, три бутилки, време за ушите са прегръдки. Тази врата телепортира, трансформира. Потъш ли на всякак ли го казваш? Не мога да повярвам, кремък, пламъка върти. Не съм живял тогава, не съм наясно. Влакът подрания ти трябваше да пъне, трябваше да подранява. Нямаше си продължител, не мога да помогна. Нямаше си идентичност, не мога да те погна. Надълбоко влиза егото, а думата излиза сама. Ушен си разбойник, няма ли да се подмамиш като тигър? Иска рекет на мистерия, прави бяха без истерия. По пътен вятър при повреда за аналитици болни са. За тенденцията волни са. За стип двама сме взаимно пазим се. Питам те и оставям на съмнение. Минаха минутите, а тя ме гледа нежно. Или се събудих с нещо повече от багър в цвете. Живота ми унил без теб ще е. Сласи ще излучвам, още чакам с часове да престане. Твоето небце да тръка моето сърце. Бум, бум. Тук на такава схема може да те отворим само от двамата, да се затворим бързичко, ще преговорим на пукнашки, ще се зорим тук на двамата, такава бездна ще повторим, ще се лутат мрачни без да се тровим. Здрасти, знам добре я караш, същичката на тортата да не прокараш. Бързичко ще преговорим и напукна всички ще озорим озона, тук на двамата такава бездна ще повторим, ще се лутат мрачни без да им говорим. Маци пис, маци пис. Тромпет на този диск е съвместен иск.